Здравейте хора, аз съм Ники Файт и днес ще играем в League of Legends. Играем с най-голямата мечка на света. Да, играем Волибер, както виждате. Той много ме кефи и много искам си го купа, но още нямам парите. Какво ще умираше тук. Не знам как се играе Волибер, още го разучавам. Даже не знам какво апгрейдвам в момента, но... Абе, не ми късва и фарма само ме смеши. Дай ми са това, миньонска панатка. Искам тройка. Взех му всички фарм. Добре. Това има лошо, ама не е препоръчително. Само че хапам кремвирш. Тук при мен е Томката, който хапва кремвирш. Здраста. И я ми не мога да говоря. Ми не е нужно. Признам. Здраста, мой. Леко ме дебел. Това е най-големия дебелък. Да ще ме вкара в... Ще ме вкара в някой сън. Я виж, добре ли си? Аз не гледам. То буклука ме наточи през това време. Така ли ще правиш ти, бе, война? Бей го, бе, Ясу, бе! Така е. Браво, бе, Ясу, бе! Хелни мечери. Ще взема фармчето тук. Като ме нацепи с това, братле, още ми спя. Да искаш ли? Браво, Ясу! Давай, Ясу! Ясу, идиот. Няма как просто го взема. Волибер е много добър герой. Ако знаеш как да го играеш, разбира се. Аз не знам много добре, така че мога да не ми се средите. И еба. Тако, значи... То ни беше да си сипа вода, ще реколна за айтем, ще хапна кремвирш. Аз пих, ако искаш ти пи. За тебе налех. Мъжко. Докато Ники яде, аз ще говоря някакви неща. За нещо? Че Лига е уникална игра, че Ники ще заминава в Германия. Да. Няма да го има 3-4 дена. Първо купувам Warlock. Така че не му се сърдете, защото той е пич от класа. Знаете, че тренирам в Левски, просто имам турнир в Германия и утре заминавам. В колко часа ти само това не си ми казал? 5 сутринта. 4. Иначе до 3:30 си говорим. Да, верно, хората пият дали си лягам изобщо. Няма смисъл, защото ти мога да легнеш в автобуса. Не! Самолет искаш да кажеш? Да, отличен опит ти кам, не лягай в самолета. Що? Като се събудиш, целият ще бъде момат с маркер. Лятото имахме турнира в Гърция и ходихме с самолет. И на мен ми се доспа, аз заспах, брат. Тук имах и мъжки полов орган на челото. Мъжки какво? Това беше само на челото. Чек ми го покажа. И на бузите пишеше това, дето... Малей, вкарай му го, брат. И треньора ми вика, вие какво сте прилили там отзаде, бе? И викам, аз пак за тех не знам. И той му погледни се на какво прилича, аз само отивам на огледал, дигам си, защото нали помня, че бях с дълго коса. Да. И дигам си така перчема и Бам. дигам си бритони. Това миньон го отнесе вместо колко малко. Мата щех да ги избия тогава всичките. И аз така. То път да говорим за Лига, да не се разсейваме. Добре, да. Защото помниш миналите... Да, имахме 2-3 фейла, дето се опитахме да направим епизод. И мене му обвиняваш, и мене. Добре, с какво правиш, братле? Зарежи. Жома. Ще си цапнем тако.
Гладен съм като куче. И да покажем ли на хората, да й кажа ли на един наш приятел в Фейсбука да влезнат да видят аз и Вери как танцуваме във Фейсбук. Няма нужда, моля. Умира! Няма как да умре, братле. Кой ти Трябва да извада? вкараме повече. Бате, то много тромава мечка, бе! Тромава мечка! Да, тромава. Искаш ли да видиш? Аре. Гледай сега. Аз виж колко е тромава. Че той е въяват. Че си хапнем салам, бе. Това крем виж, бе. С крем виж кашкал. Виж, на 4 крака чак тича. Ами да, точно. Затова говоря, братле. Мисля да пак. Добре, сега ще ми вземеш кила, нали, лайно? Не, ти ще го взе. Взе го, да, без да искам. Ама нарочно. Бате, видите ли как се опита да ми го стила? Да. Бате, остави го на малко, братле, и нашия... Затова българите сме такива хора, бе. Това не е българска. Може и да не е българин, да. Ама Не, по принцип, самия. братле, по принцип пълни лайна. Пълни лайна, само гледа да къснат. Не стига, че го спасих, а и той накрая се опита и кила да ми късна. Видели ли го, бе? шоколад. Пати на хълните. Много им мразят тия хора, бе. Пати, той е една плюнка. Спаси го от Казикс. Спаси го и той накрая се опита и кила да ми късне, да ми го късне. Хапвам. В момента не се веселя на тебе и на него. Тук колко познати имам. Я виж, батерията е готина. Тя се зарежда по ден. Ме интересува. Бати китаец. Кажи ме какво ти лора, бе. Какво ми говориш, бе? Ще смачкаме. Пробвай се. Хора, не ме карите да ставам. Ти не можеш така. Аре, бе, трома. Лева, десни, София. Как ти е баба, ме гледай го. И виж му кюто въртя на 4. Ба, това най-добрият гледай. Кой? За мен е толкова по-опел от Даджов. Ма не е по-добър това. Не знам. Викаш, няма сравнение. Може да е доста по-добър. Но както и да е. Ти си болен. Ой, това микрофон ли е? Дали ще успя си да? Ще накива. Дай, гледай му, брат, гледай му, Айде, айде! Е, давам му, брат. Давай му, ето го! Бата, си към гледай то. Бата, ута му бие по всичко. Това е добре. Братле, то бати лудия герой, брат. Би трябвало да е добре. Ута му бие по... Като ако бие, примерно, един човек и до него има още двама. Ута бие и тримата. Те ми изкарват на единия. Защото аз в момента нещо, какво те разбрах? Какво? Че като пореш един и до него има още двама, бие тримата. Не. Еми ти това каза, че биеш един, до него има още двама и то бие тримата. Ута. Еми даде. Един плюс още двама, трима, нали така? Да. И като удрям единия и другите понасят демидж. Ама аз бях те разбрал, че нали биеш единия и до него има още Биеш двама. едната патка и до него има още две патки. И вместо да налапаш едната, лапаш и трите. Лапаш и трите. Аз бях те разбрал по друг начин. Биеш едната патка и до него има още две патки. И ти биеш... Говорим за патици, разбира се. И ти убиваш... И аз духам. Да, защи, ти духаш двете патки. Бях те разбрал, че нали, биеш един и до него има още един и ти каза, че бие и тримата. Аз бях те разбрал, че има само двама. Но ти си умен за това. Много ме отбърка, как аз днеска Митко. Аз се скрих в Мишел, и той е обратно бърка. Аз съм 2-0-0. О, това е перфектно, бе. Перфектно, брат. Това не е нищо, нещо ще ги правя. Ма не само за този герой събирам. Аз можеш да направиш 20 на 20-0-0. Зависи, да. Ми ако имам... Виж, бате, то като го убия един-два пъти, братле, той вече знае за какво става въпрос. И ето вие са бега. Затова от тук трябва да пусне кюто. Пускай кюто, де. Поставя Ама го. ти си умен и скачаш под кула, брат ми. Цел не фатен. Сега ще ме вземе, брат. Той е шете на бара. Да. Взимай малко фарм от милионта. Можеш ли му скочи? Не. Скачай, бе, мъжки. Въпреки, че мога, ама не става така, в смисъл просто е така. Ще ме вземе, брат. Защото ме бият много и другите милиони и затова така. Как че те вземе, бе? Братле, то герой ти кам, че е много опи. Сега ще ме... Ох!
Да, забравих, че той има такава атака, всъщност извинете, за което много се бърках просто. Това герой дали не е герой, а? Това герой дали не е герой, май се виде ръката с кремиш. Да. Нищо по-друго. Ако видите някакъв кремвиш, не е моята патка. Това просто кремвиш. На Бони. Не, на кого виж? На Чоки ли? На кого виж? На Бони, бе, брат. Черви. Аз съм най-добрия сте, 180% съм сигурен. Ако Ники събере 115 Виж го този азир, бе, виж го този азир. Ей, върна. Да, бе, той е 3-0 като мен. Абе, Ники, кажи, че ако събере 115 абоната, даваш на всички 115 абоната по един кремиш Бони. Ако се намерим някак. Аз наскоро ще направя фейстаун. Да видите колко съм грозен. И мене да ме видят колко съм грозен. Не, аз не съм грозен. И аз не съм грозен. Аз съм... Да не казвам. Аз съм красавен, а той е красив. Не знам това как го разбирате, ама... И аз не го разбирам. Аз съм красавен, а ти си красив. Ага. Аз съм Цеци, ти си Ники. Да. Добро утро. Ама като пуснеш фейскама ще се... може да направиш някакво вълче от Германия, нали? Да, бе, много. Да се поразходиш из Германия. Ма ние ще се разложим. Маски братле ще търсим, обаче. Ще ги забиваме по средата на нищо. Кой ще ги псуваш за цигански? Чорай, бе. Вито. Ще му викам... Ракия Марас Менге. Ще му викам Ракия Барас Менгечки. Марас Менге, не Барас Менге. Ето защо е. Не също. Барас Менге означава да ми береш. Лайката. А Барас Менге е да ми биеш. Добре, да се съсредоточим. Не искам да умирам тази игра, разбираш ли, бе? Въпреки, че ми се струва малко невъзможно това, което казвам, не искам. Хубаво, че днеска ти отпуших носа. Казикс, бе, те го дела. Ами са ти отпушили се много? Да, много. Това ми в училище ми наби един лакът, братле, но са ми се отпуши. Викам, мерси, бат. Първо ми се развика. Да. И чак после ми каза меси. Бе. Какво се правиш, че съм ти извадил носа, братле, и се прави, че го наместваш? Айде, опи! Опи, братле. Опи, ама кулата като те мерне, братле. Бе, Джони! Не, ма не ще ме вземе. Стъмнахът е! И то не може. То не можеш. Хаштаг турбичка, бате, то казикс. Чуя да рекорд. Ето ги зъбите на зайка, брат. Мали. Гледай са, брат, гледай са това, като ти сече и от този айтем почвам се хилвам. Още не съм го купил. Върмо, още не съм го купил, сега ще го купя. Ще те нападнат? Това е като в Майнкрафт. Ако някой почне да те бие на PvP, и ти си написал... Ето, гледай как ме хилва. Ей! Как ще почне веднага смешника? Ето много ясно. Това ти е екипа. Жумада. Еле мангада. Не, той си купил. Говори ми на български, брат, моля те, че ни... Купил си чораби на Джома. Всичко си купи малко трябва на Джома. И топа ме забави. Чорай бе такова тъпо. И вчера на така Цветко ми се обажда и ми вика, бе, ти от тренировки да си прибираш. Защото нали ти си снимал с пръста. Да, ясно. И нашите екипи са сини, новите, и той ми казва, ти от тренировки да си прибираш. Викам, аз в нас ти си прибирам от тренировки. Ви кажи, бе, какви тренировки, бе, брат, ти помодели. Аз не ходя на тренировки, аз да не съм Ники. Как че не И пак го всеки сега ще ме убие, да? Не, нищо, това е добре. 4-1. Перфектно, бе, брат. Ама с този герой не мога да бара спокойно. Не бях подготвен, нямах от чего направото. Качеството, как изведнъж такова? Вижте се. Вижда. Какво се вижда? Долу. Намести го, бе, брат. Чакайте, ще паузна клипа за малко и идваме след секунди. И да, върнахме се. Здраста. Мой. Как сме заря? Те ви цигани на цитонка. Сега си оправихме всичко. Да, имахме проблем с камерката. Май ще ни таковат YouTube. Защото рекламираме... Какво рекламираме? Вижда се Какво рекламираме? Аз показах ли му на толкова рекламираме?
Пет. 5-1. Тя ще ги бутнат код, дали? What? Код Да. отново. Аз сега се връщам. Бати, я си поеми, бе. Смешен. Как да го накарам това да ме хилне? Какво става? Вика, това трябва да ме... Леки. Да го лезам още. Много са вкусни. Кой вземи? Ако са ти вкусни, кой вземи? Добре. Ники! Кажи. Разсмявай на хората, кога ще се връщаш да снимаш. Еми, да. Сигурно събота и неделя няма да има клипове, защото ви кажам, че съм в Германия събота и неделя. Понеделник, другата седмица, като всички са вакансия. Да. Не, във втори, Мисля, че защото тази вакансия ще има доста клипове. Ако може да без мен. зависи. Аз не съм тук. Къде си? На Стрелча. Къде си? На Стрелча. Не те разбирам. А? Не те разбирам. Едно село в Панагюрище. Няма си в София, така ли? Да. Това е тъпо, брат. Ако има нещо, ще се... Аз там ще взимам на Мари лаптопа, така че. Не знам, че супер. Ама ако няма интернет, какво правя? И нищо е спокойно. И да няма по толкова. Нали аз се цъка Майнкрафт? Да. Не, сега ще се намери някъде интернет. Няма мога да взема такова, нали? Ще може ли, бе, това е опи героя ми. И биеме до края тогава. Ще ме опигираме. Ама той, кулата тебе те фраска. Ми даде точно. Вижте колко. И толкова и беше. Рефилвай се ли? Рекъл. Да. Айде! Рип. 180% рипа. 5-2. Стига, бе, брат! Пък занимава с глупости! 5-2, това е добре. Тук казик се, бат. Я го набарах некъде. Моли. Ще го убиеш. Трябва да десни, чакам се. Това ми каза, само се занимава с глупости и пак ги нагриза. Ти ги нагрижам, че ги имам в момента. Виждате си сянката като мързи. Вече не. Взимаме си хора ай, ме бутни сега, бат. Пак върнал, бат. Се напомпам сила, докато не пръсна. Ако трябва да взема 8 мога, бат. Бати доброто време. Оле, боже, аз умирам, бат, ама не гледам, разбираш. Далече съм и тя. Ела, де. Смешки. Дали ще мога да се направя. От 3 са, ама и бей не стане. Влизаш в гръб. Не сигурно, брат. Някакво друго просто. Къде са, брат? Пред тебе. Ела тук. Ела тук. Браво! Мале, как ми стила дъбъл кила? Не трябваше ми стила така дъбъл килото. Взем ти го. Много добре. Тъй си килчето, реколвам си. 6-2-1. Перфе. Нали? Не мога да пояна, че има само 2300 хил. Що е? И може би ще ни бият тази игра. Така ще имам 2300 хил, ми кажи. Но ми е чудно просто. Не мога да тя ни... През ми да ни кълчат от сега. Ми дано да ни пушат през мита. Азира, браво на Азира, бат. Е така пресрещай в гръб и... Шатдаун, брат.
Този работа, какво ги прави този? Той 11-5. Аз съм 6-2. Супер. Това много кефи. 6-2, перфектно. Добре, то казик салата. Как си мислиш, че ще си измъкна? Кажи ми, как мога да си помислиш? Наистина, даже аз умрях. Не само, че ще измъкна и умрях. Никой не ти хелфа това. Братле, аре, къде беш? Бати, ма нямате работа, бате. Бате, защо са такива тия мангали, бате, бе? Вземи ми помогни. Тъпия казик, бате. Наприни 20 в 1. Та пашето стреля после да си изстрелиш наведнъж, бате. Бати работата. Какво не сядам после? Смешници. Шест 3 вата, как си целият стат. Толкова беше добре. Гледай от тук кумка малата на една плюнка, убийте, така. Ще ми рекова той по средата на нищо. Знаеш кога? Това как ме дръзни този казик сабата. Ева, така. Няма избегаш, веруй ми, няма избегаш. Веруй ми, че трудно ще да избегаш и толкова бата. Стига, бе, бате, бе. Ще ти се не види и казикса. Ще ти еба майката на тебе. Гледай го, бате, щастника, бате. Гледай го, бате, то! Бате, какъв е мангал това, бате. Не им дума. Гледай го, бей го, бате, какво занимава. Теба му едното. Къде си работа ти да те убият, леле, боже? Ама, бате, тя се финахме, ма как, бате? 6, 7, 6, 6, 8, 6. Нищо. Няма шанс да бием. Ма никакъв няма. Рекуваме казик, бе, бате. Аз имам казикс. Въпреки, че няма много да. Малей. Та Хрито, къде отиде? Мале, вие колко сте тука, бе? Аре, бе, Мутим, къде е сега, бе? Аре, Михил, не това, бе. Рекол и тука, бе, бате. Да, ти ли, бе, ти ли, бе, я чакай малко. Че нещо май се обърка. Та тъпаше, братле. Ще ти се не види, бате. Как ги мразя такива. Дай! Ще гона до край. Къде отиде? Браво. Рито ще ме направи. Няма как, братле, 8-1 няма стане никога просто. Никога, братле. Що не ми да си пуска магийките, не мога да разбера. 7-4, баум, тежия кават. Нямам думи. Той ти думи имаш. Не. За сега какво говориш? Стреляте. Пъте. Дано се чупи двете ръце. Си изядох крември, ще си изядох.
Ма не, той е в гащите ми, си го изядох той. Останало после. Тема, бате, ги мачка. Кой дава сарендър, бе? Вие малумни ли сте да давате сарендър? Аре, бийте тахри! Ма не сега ще отида, бе, ще ги направя, какво ще ги направя? Земя, въздух ще ги направя. Шахта бомба. Аре, бе, каква кула си ти, бе, бате? Професионално. Сега ще ги вземеш. Да, ще ги взема. Бате, ти знаеш само на слово не свързвате, бате, много ме дразна. Бе, ти лайната, брате. Да. Знаеш кога ни пак умира, бате, то няма как. Добре, брато, ти нямам, аз какъв тим имам. Къде ти има? Той седи зад мен и се крие. Пойди! Убиват ме, те се зад мен и ме чакат. Какво чакаш, бе? Та вей, какво чака, бе, бате? Какъв репорт ще изядат всичките, значи... От най-хубавия стат станах на най-лошия стат. Нали, тъпия къстих, бате, нищо не прави. 11-7 става вече, паднахме, няма смисъл. А Катерината, какво прави? Абсолютен репорт! Да ме спрат от лигата с 10 години. Катерина Стат, бат! Катерина Стат! По-ли го това, бат? Пак смешник. What? Къде сте, бе, лайна тъпи мазнинка? Къде сте вие, къде съм аз, бе? Къде сте, бе, бате, бе? Те накълцат негрите, да те накълцат дано. Ще му убия, не, бате, бе. Аре, бе, защо? Мале, та Катерината е по-зле от не знам какво. Нямам дума. Та Катерината просто... Нямам думи. Нема как да стане така, бате. Колко хил сте повие? Толкова моля, бате. Ева тук сега, моето момче. Сега ще ми стилнеш скила, нали? Скилна ми била. О, едно тъпо. Ще ми стилнеш скила, бе, бате, бе. А за какво, мале? Какви са нубове, бате, от моят отбор? Просто няма на къде. Добре, що не ми да купувам? То тъпия казик, бате, да му пикам на чехлите на него, да му пикам, селски да му пикам. Защото съм бавен на куче. Ево сега, бе. Добре, защо го стилваш, като нищо не става от тебе, бе? Ви си стата, бе, бате, вижте му стата. Защо стилваш кила, бе, бате? Ти ли ще ги изкериш, бе? Не знам за какво се мъча за тия. Аз ни правя цялата игра, те... Пей. Цялата игра, ма, ти ми я тегля с... на гърбата. Пей, бе. Бате, как късват тия малки бокулци обаче. Мале. Почнем да късват и лошо ми става. Това е също тук се прави на здрав.
Тази има блю, аз ще позема ред. Няма да иска ред, бате, не му играя. Вижте стата. 2-10. Смешна работа. Сега всички видях, че ще ходя взимам. Бате, ако някой дой ми късне ред, просто нема си види за клиента. Ела, Казикс, ела, бат. Ела тук, ела. Леле, братле, защо така стана? Бати, Девича, бати, къде му ти, бе? Нищо не става от ти, бе, бате, бе. Какво прави това, братле? Бати смешник. Си ти се кога да взимаш кюла. То си за трите за първи айтем, бати смешника, бате. Леле, боже, и ходите си застрелите някъде по-добре, в смисъл играте лига, бат. За да вихаме тия покуци. Бата, то Казик си прави земя въздух, бат. Така нема стане с този смешен тим. Цъкам много, защото това е за клипа, просто искам да си направя това. Кефа. Какво бате, Тинчо, новия чингай, ти чупиха всичко, край, брат, край. Мал шанс, брат. Къде умрела тази шивата? Тук Казик сега ти застрелна, брат. Гледа. Стига, бе! Стига, че се обърни и ще се случи случка. Гледай! Леле! Не, това няма да стане просто! Къде е моят тим? Да му изстрелите всичките ми на пенталата. Той само го оставят, не му ги оставят на малко, а ти той си ги взима като някаква путка, бе. Помогаш да взех.